Защо войните на Чингис Хан закачат метли на опашките на конете си и наистина ли българите са единствените, които успешно отблъскват тази могъща империя? Днес ще ви представя 50 факта за най-голямата непрекъсната държава в цялата история на човечеството – Монголската империя. Останете до края, за да видите бързият и възход, могъществото в пика и рязкото падение. Преди това обаче набързо в коментарите ми напишете за коя минала империя искате да направя 50 факта. Вие решавате изцяло. А сега малко древен монголски. Та гето до та той кой го убелен. Малко Чингис Хан пинис. Монголската империя е велика сила от миналото, променила посоките на развитие и живот в цяла Азия, както и части от Европа. Това е най-голямата непрекъсната държава, съществувала някога, и втората най-голяма империя след британската. Мащабите на тази средновековна държава били направо умопомрачителни. В един момент тя достигнала до около 30 милиона квадратни километра, или 20% от цялата суша на Земята. Само за сравнение, това е горе-долу колкото 300 Българии, или почти два пъти по-голяма от най-голямата държава днес – Русия. Територията на Монголската империя някога се е простирала от Тихия океан чак до бреговете на река Дунав. Знаете ли обаче кое е най-интересното? Всичко това е постигнато за малко над 50 години. Изграждането и бурното развитие на империята започва с един човек. Това е небезизвестният Чингис Хан. Знаете ли, че често историци свързват създаването на тази империя с едно отвличане? Хрониките разказват, че жената на Чингис Хан с име Бьорте била отвлечена от вражеско племе. Ханът обаче много набързо сформирал коалиция и направо унищожил врага. Така блеснал за първи път като водач. Между 1201 и 1205 година, още познат с родното си име Темуджин, Чингис Хан обединява много монголски и тюркски племена, но пък се въвлича в конфликт с чичовците си, които също имат претенции за трона. До 1206 година обаче той побеждава, корекция, унищожава всички свои врагове и е коронясан като владетел. Тогава приема и титлата Чингис Хан. Да, това е титла, а не име, както често се бъркаме. И всъщност означава универсален владетел или пък велик владетел. Чингис Хан си е една голяма и съвсем отделна тема. Ако желаете факти за него, дръснете ми един коментар, но сега ми се иска да се съсредоточим повече върху самата империя. Реално, животът на Монголската империя е доста кратък. Само 162 години. И най-голямото си териториално разширение добива при наследниците на Чингис Хан. Столицата на Монголската империя бил град Каракорум, чието останки могат да се видят и до днес в държавата наследник Монголия. След времето на Чингис Хан обаче, столицата е преместена в Хан Балик, което е днешен Пекин. Една от причините за бурното и бързо развитие на Монголската империя, освен разбира се военните тактики, била затоплянето на климата. Така всички пастирски и земеделски задължения били оставени в ръцете на жените, докато мъжете били използвани за война. Станеш ли на 13 години, заминаваш за имперската армия. Това бил прагът и много мъже прекарвали целите си животи в битки. Имало обаче една пауза във военната служба, ако оцелееш, разбира се. Тя била между 15 и 17 годишна възраст, когато трябвало да се върнеш в племето или селото си, да си намериш жена и да създадеш поколение. Не го ли сториш, наказанието било безплатен труд в полза на империята. Ако ви се струва, че 13 е прекалено рано за войник, то как тогава ще реагирате, ако ви кажа, че още от 3 годишна възраст децата се учат да яздят кон? Те ги връзвали за седлата да не падат, а още на 5 години получавали и първия си лък, с който да стрелят, докато вече галопират. С ето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите мен и канала ми. Просто го въведете в браузъра си преди всяка покупка оттам и това е.
Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Войната била в кръвта на монголците. Но знаехте ли, че в речника си те нямат специфична дума за войник? Реално цялото им общество е изградено за целите на войната. По време на каквато и да е военна кампания, общностите на войниците се движили заедно с войската. Жени, деца, баби и цялата покъшнина се носела 2-3 км зад армията. Така почти всеки войник можел да се радва на близките си вечер, което вдигало много морала. С една дума, дори по време на война, се чувствали като у дома. Тази номадска култура все още се практикува на територията на днешна Монголия, както и в бившите съветски републики около нея. Там могат да се видят цели общности, които се местят през 2-3 месеца с цялата си покъшнина. Военните набези на Монголската империя са си направо пословични. Под ръководството на Чингис хан, много от връждуващите с него народи просто се предавали, защото знаели, че ханът е бил брутален. Той обаче разчитал именно на това сплашване и ужасяващата си репутация, за да избегне около 90% от битките. Тези, които все пак му се опълчвали, се изправили срещу страшно много хитринки, като например симулирано изтегляне на армията му с цел враговете да попаднат в капан, да бъдат обградени и избити до крак. Много често монголците създавали илюзия за многочисленост, като например поставили плашила на свободните коне и галопирали заедно. Друг трик, който често използвали, е връзването на метли на опашките на конете, които стържали по земята и вдигали направо пясъчни бури зад себе си. Така враговете им си мислили, че са много повече войници, отколкото реално са. Другата причина за тази бърза експанзия била адаптивността на армията и иновациите. Известно е, че Чингис хан е включвал най-добрите практики и технологии от културите, които е завладявал. Например, активно се е възползвал от китайската обсадна технология, от персийското инженерство и дори от европейската броня. Това желание да се учи и да се адаптира към другите го отличавало много от съвременниците си, които, както знаем, си обичали традиционните предвидими методи за война. Ханът просто взимал най-доброто от всеки народ и го използвал. За съжаление обаче, много от дори предалите се народи срещали остриетата му и били тотално заличавани. Смята се, че войската под командването на Чингис хан е погубила между 30 и 40 милиона души. Само при превземането на Багдад през 1258 година, историци смятат, че са избити около 2 милиона човека и то в рамките на няколко дни. Представете ли си какво чудо? 2 милиона изведнъж пуф! За средновековието това било нещо грандиозно. При едно от нападенията си обаче, монголците пленяват Йелио Чуцай, който бил някакъв виш учен. Вместо да го убие обаче, както обикновено, Чингис хан го прави главен съветник. Смята се, че именно Чуцай е бил човекът, който склонил великия хан да не избива всичко по пътя си, ами да ги таксува с данъци. Така ханът малко се кротва и империята започва да печели. То хубаво се кротнало, ама малко късно. Монголците вече били заличили тотално народи, етноси и дори цели раси в Азия. Смята се, че през годините на империята въглеродният отпечатък на земята е спаднал, защото световното население се е сгромолясало и така по-малко хора горели дърва, отделящи въглероден диоксид. Също така много гори се възстановили заради по-малкото световно население. Ханът вземал животи, но и давал. Според някои данни, той е имал около 500 втори жени. Точният брой на децата му не е ясен, но само от основната си жена е имал между 8 и 10 наследници. Смятайте колко има от другите. В наши дни изчисленията показват, че около 16 милиона човека в Азия носят ДНК-то на хана. Населението в пика на Монголската империя било около 100 милиона души, което за 13 век си е нещо немислимо.
Днес обаче в държавата Монголия има само 3,3 милиона души, въпреки огромните си размери. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още шокиращи факти за Монголската империя. Знаехте ли, че Волжка България е една от малкото държави, противопоставили се на монголците? Империята прави цели 3 опита в рамките на само 10 години да ги превземе, но българите постоянно ги отблъсквали. За съжаление обаче, в четвъртата война, монголците скачат all-in и изпращат 300 000 войни, а българите в това време са само 50 000. Така столицата естествено пада и отваря пътя на империята на запад. Монголската империя обаче се разширява не само териториално, но и културно. По нейно време се ражда и монголският език, който се е наложил в армията и в покорените земи. За разлика от много други империалисти, Чингис хан приел закони, позволяващи всички религии и освободил от данъци местата за поклонение. Самият той бил доста духовен, изповядвал е шаманизъм, доколкото се знае, и се е затварял с дни в молитви преди важни събития или битки. Законите в империята не били базирани на някакви религиозни догми, ами изцяло на справедливостта. Предателите, убийците, крадците и прелюбодейците заслужавали най-строгото наказание – хвърляне в казан с вряща течност. Сега ако се чуете как така той е имал 500 жени, пък е наказвал прелюбодействието, ами трябва да ви кажа, че в империята е имало многоженствие и всъщност неограничен брой наложници. Нямало такова нещо като в Европа извън брачни деца. Всички били равни, главно защото на империята и трябвало хора, или по-скоро бойци. Монголската империя не преценявала хората по богатство, родословие или пък социален статус, ами по способностите и таланта. Всички започвали наравно, независимо от потеклото си. И единствено уменията могат да ги изкачат в йерархията. Армията им също била разделена на групи от по 10, 100 и 1000 души, като всеки войник се повишавал или понижавал в зависимост от представянето му на бойното поле. Родствени връзки, или както тук ги наричаме шуробаджанащина, не важали там. Грешно обаче да мислим монголците само за свирепи убийци. Те смятали учените за много важен имперски актив. Стимулирали създаването на изследователски центрове, в които се правили опити с билки и се изследвала астрологията, с цел да се удължи живота на поданиците на империята, както разбира се и на лидерите. Монголците били страшно отворени и към търговия, като най-добрият пример за това е барутът. След покоряването на Китай, откъдето както знаем той произлиза, се пръсва из цялата империя в рамките на няколко месеца. Барутът стига чак до Византия и Арабия благодарение на монголците. Империята се опитала да въведе и хартиените пари, като дори сплашвала поданиците, ако не ги използват. Хората обаче масово ги отхвърляли, защото просто нямали доверие на някакви си хартиени банкноти. Това обаче си остава един от примерите за така по-напредничавото мислене на монголците. Друг пример за така по-напредно мислене е равенството между мъже и жени. Докато в Древна Гърция и Римската империя правата на нежния пол били така по-ограничени, в Монголската империя дамите имали право да притежават бизнеси, да заемат управленчески позиции и като цяло да допринасят за икономиката. Монголците обаче си имат и някои по-изостанали вярвания, като например да не се къпят или да перат дрехите си, защото вярвали, че с мръсната вода ще разгневят духовете, които живеели по потоците и реките. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате подобни интересни факти или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, а в тази за света съм описал още много древни загадки. Налични са по книжарниците, но може да си ги вземете и онлайн. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Монголската войска много често се налагало да галопира с дни през обширните територии на империята и затова винаги си носили сушено месо, извара и кумис в дисагите си.
Сещате се, кумисът е онова ферментиралото биволско мляко, което много приличало на алкохолена ириан. По време на тези мащабни преходи, всички войници имали достъп до няколко коня, които редували, за да не се измарят. Ако все пак обаче някой от конете се случило да умре от преумора, част от войската спирала, разфасовала го и го изяждала. Марко Поло пише, че дори изпивали кръвта му. Пътят на Куприната, както знаем, е създаден от китайците. Но монголците са тези, които го развиват. Те издават закон за мир, наречен Пакс Монголика, който гарантирал сигурността на търговските маршрути. Срещат се твърдения, че в даден момент в империята е било толкова спокойно, че дори девойка могла да се разхожда по тези пътища с самородно злато на главата и никой нямало да я нападне. Монголците се считат за най-добрите стрелци с лък в историята. Те могли с лекота да изпращат стрели на по 230 метра разстояние. Били изключително точни с лъка, дори и по време на езда. Знаехте ли, че Монголската империя е организирала най-успешната пощенска служба за времето си, пък и за много векове след това? Визирам български пощи. Те имали около 1500 обекта в цялата империя и разполагали с над 50 000 коня. Така, например, едно писмо могло да прекуси обширната територия само в рамките на седмица-две. И не забравяйте, че тук говорим за 5-6 000 километра. Смята се, че Чингис хан умира през 1227 година след цели 20 години начело. Най-интересното е, че истинския разцвет и мащаби империята добива след него. Разбира се, благодарение на стабилните основи. На наследниците си той остава земя, два пъти по-голяма от Римската империя. Светият Граал за археологията е локацията на гробницата на Великия хан. Никой не знае къде е положено тялото му, защото всички от погребението били избити. След смъртта му империята преживява кратък период на смути и несигурност, тъй като наследникът, който е посочил, и първородният му син с името Джучи, също умира. В крайна сметка обаче друг от синовете му, Огедей, е избран за велик хан и продължава завета му. Именно той, между другото, започва нападението към Западна Европа и Волжка България. Огедей управлява успешно и разширява империята в продължение на 12 години. След смъртта му обаче, започва лек по лека нейното падение. Неговите наследници постепенно започват да разделят империята и тя се превръща в 4 основни ханства. В крайна сметка не се разбират и бавно всеки започва да губи територии. Това, което малко неочаквано ги довършва, е бубонната чума от 14 век, за която се смята, че е започнала именно от Централна Азия. Болестта има дълбоко въздействие върху самата империя, като тотално унищожава търговията. Хората тогава знаели, че болестта се предава чрез човешки контакт и така спират да си общуват. Вследствие, търговията с цели народи се преустановява. Смята се, че същинският край на Монголската империя идва през 1368 година, когато Китай направо сразява и последният Кублай хан. В наши дни наследникът на тази велика империя е изключително интересната държава Монголия и ако искате да научите 50 невероятни факта за нея, цъкнете горе в дясно още сега. Палец нагоре, ако това видео ви е харесало, абонирайте за канала от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако желаете още други интересни факти, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!